дивана отиде. Ах, по-сколко ще ми се карат. Бих даже съм си го купила вече. Само, че това е някакво друго. Ма е по-тъпо малко, ама сега ще видим. Забравих си водата. Взех си я. А сега любимото ми. Дестрой! Дестрой! Колко бързо. Too much destruction. По същество. Вадим чукчето. Тея глупости. Много яка отливка. Така. Плюк. Опа. И чакаме. Така. Това мисля, че ако го чакам още един час ще излизат балончета от него, така че стига толкова. Добре, айде, още малко. We ready to ровичкане! Взех си турбичка, че всичко ще стане пак на гъс. Така. Така ще си го ровичкам, защото ми е по-удобно. Сега, да видим. Първо, чакайте, какво правя сега. Така, искам. Ей, това искам. Ще ми изглежда сладичко. Епа. Почнахме да цапаме. Между другото, ако се чудите, що се преоблякох, ето защо. Но това по-лесно става, като че ли. Добре, изрових динозавъра. Там няма нищо. Сега... Ау, пак си изцапа. Не! Много си изцапа. Хора! За какво бе? Давай. Кой спре? Ще изцапаме. Няма нищо. Все още. Ма това наистина по-лесно се ровичка, като че ли. Интересно ми е кой е ли динозавър. Ще ми се падне сега. Не знам какво е. Нещо като яйце. Сега ще видим. Добре, не гледайте. И хора, какво ви кажа? Не мога го... Опа, не, пак се нацапа. Дивана отиде. Ах, по-сколко ще ми се карат. Добре, така. Това го махам. Да кажем, че съм го изровичкала и не. Много се нацапах, съжалявам, мама, не мога така. Ето, тук е и... не е това, дето искам. Това даже, не знам дали не е флуоресцентно. Ето го излезе. Това, първо отивам да го изхвърля и ще ви покажа какво ми падна. Идвам, тук съм. Къде отиде, бе? Само да го измия, че на нищо не прилича. Кютав е. Не е този, дето исках, ама. Кажи, сега ми извинете, отивам да работя, за да изкарам още пари и да си купя още такива.